При какви условия Има такъв народ ще подкрепи първия мандат, говори Тошко Йорданов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Преди това, днес да ми кажете, скандали много имаше ли в Народното събрание, кой къде да седне, господин Йорданов? Защото останахме с такова впечатление. Аз не бях там, колегите, но ми изненадах се, като четох какво пише журналистите, защото то винаги е било така. Аз поне откакто съм се занимавам с това и съм народен представител, винаги на тези административни обсъждания винаги имало някакви различия, кой къде да седне. Не е някаква новина, която да се случва за първи път. Просто колегите журналисти явно са го научили днес и така емоционално го отразих. Сега да ви питам за понеделник, когато ще се открие, ще удари първия звънец на 51-то Народно събрание. Вие от Има такъв народ ще имате ли кандидатура за председател на Народното събрание? Защото помня, при предходното Народно събрание, точно от Има такъв народ отпушихте работата на Народното събрание. В предното Народно събрание ние бяхме заявили, че няма да подкрепяме. Много добре си спомняте как сигурно две седмици преди това се обясняваше как ние и ГЕРБ сме се разбрали заедно с ДПС и един куп глупости изговориха тогава. Тогава не искаме да почне раздаването на мандатите, за да се приключи това и да се види, че няма. Освен това, ние се опитахме да направим правителство. Сега ние ще имаме кандидат за председател на Народното събрание. Ситуацията е различна. И Има такъв народ, ще има кандидат за председател. Кой ще е кандидатът? Вие ще го кажете ли сега? Не. Понеделник в зала. Силви Кирилов ще открие, ще удари първия звънец, защото той най-възрастният. Силви Кирилов, и след това ще имате вие и кандидат за точно председател така на Народното събрание. А при какви условия бихте подкрепили председателя, който е от ГЕРБ СДС? Защото доколкото разбирам, има пет кандидатури и вече виждаме разделителни линии, господин Йорданов. Толкова е ясно, че ако има председател на Народното събрание, това означава, че има мнозинство за правителство, така че няма как по-ясно да е. Така че въпросът ви, той има отговор. Още преди да ми го зададете. В момента никой с никого не е разговарял, или поне с нас никой не е разговарял, никой не е търсил подкрепа, никой не е водил разговори какво ще се прави, как ще се прави. Така че ако има председател в понеделник, тези, които го подкрепят, вие му ще са се разбрали, за да направят кабинет. А не ли странно да се разговаря през студията? Защото до този момент, да, никой с никого не е водил разговори, освен неформални между Борисов и генерал Атанасов. Ма защото е въпрос към мене. Първата политическа сила носи отговорността за мандат. Те, ако разсъждаваха в перспектива, ето, вие ми задавате въпроса, не е ли странно да не са говорили? Предполагам, че това въпрос може ли да си го зададе сами на себе си в момента, в който излязоха резултатите от изборите или още по време на кампанията, когато беше ясно, че най-вероятно ГЕРБ ще бъдат първи на тези избори. Както беше ясно, че няма да имат и гласовете, за да направят самостоятелно правителство. Ако някой е практичен и мисли с главата си, би трябвало да започне разговори поне веднага след като се приключат изборите. А не да чака какво. Аз не разбирам. Отговорността е на първата политическа сила. Това, че Борисов не води разговори с останалите си потенциални партньори или потенциални неподкрепещи го, е негов проблем и този въпрос трябва да го зададете към него, не към нас. Ние какво тръгнем да ги питаме? Пичове, вие няма ли да говорите с нас? Това е абсурдно. А вие виждате ли се като потенциален партньор на ГЕРБ СДС и на Продължаваме промяната Демократична България, защото така ви виждат повечето анализатори? И те многото анализатори виждат всякакви неща, но нека дойде реалността. Не знам, отговорността е на първите. Бе, при какви и после условия на вторите. Ми не знам каква формула ще предложи ГЕРБ, какъв подход ще има към своите партньори. Това, което направи като изявление Бойко Борисов, не беше най-доброто в тази посока. От тук нататък ще им какво ще стане в парламента. Отказвам да отговарям на неща, които не знам как ще се развият. Ние нашата теза сме се заявили и се заявяваме от две години насам. Тя няма се промени. Аз при вас съм казвал 4 или 5 пъти. Така че нищо ново няма да ви кажа. Ние сме предвидими, защото това, което сме заявили, това и правим. Оттам нататък ГЕРБ трябва да търсят път към останалите. Как би изглеждал според вас този път? Казвали сте много пъти, политически кабинет, предложен от ГЕРБ, няма да подкрепим. А какво бихте подкрепили? Да седнете първо да разговаряте за политики и след това да се намерят имена. И за министър-председател, и за министри по ведомства, така ли? Точно така, да. Точно така. Ма ние този разговор с вас сме го водили. За последно го водихме малко преди изборите и беше абсолютно същи. Нищо ново няма да ви кажа от това, което съм ви казвал преди. Сега декларацията. Тогава на Продължаваме промяната Демократична България бихте ли я подписали? За така наречения санитарен кордон. Но вие би трябвало и това да знаете. Извинявайте. Зная абсолютно всичко. Просто ме задавате въпрос, на който ние сме дали отговор. Първо, господин Трифонов
заяви, че ние с ново начало няма да работим, дори няма да разговаряме преди да се произведат изборите по време на кампания. Тоест той първи го заяви. С тая декларация или без тая декларация ние ще направим същото нещо. Това, че ППДБ се усетиха и се опитат да самоизперат след 9 месеца общо управление с Делян Пеевски и един куп петна от турски кафета, е техен проблем. Ние с или без тяхната декларация сме заявили какво ще направим. След това знаете много добре, че господин Трифонов им върна отговор на тяхната декларация. Предложихме им наша декларация за изчистване на избирателните списъци от мъртви души. Заявихме, че тъй като ние така или иначе направим това така или иначе с тях или без тях, ако те ни подкрепят желанието да се изчистят избирателните списъци, тъй като знаете, че разликата около 1,2 милиона между хората преброени 23-та година и хората набутани в избирателните списъци, в полза на избирателните списъци, т.е. има 1,2 милиона повече, отколкото реално са преброени като българи, ние ще им върнем подписана декларация, тъй като за нас това така един, че въпрос е решен още преди да изпратят декларацията. Цялото това нещо се случи пред очите на обществеността, така че в този ред на мисли аз какво да ви отговоря на въпрос, като вече сме отговорили. Бихте ли били заедно в един кабинет с Продължаваме промяната Демократична България, ако се окаже, че обвиненията от страна на Петя Банкова са верни по посока Асен Василев, защото пък МВР и митниците си е ваша тема от миналото Народно събрание. Така търсим варианти за кабинет сега с вас. Ако се окаже, според нас Асен Василев няма място в българския политически живот. А ще работите ли с ППДБ? Ще седнат ли на една маса, ще управлявате ли заедно? ПДБ нямат проблем, по мое мнение, да се работи с ДБ, а ПП ще трябва да си... Проблемът ще е в ППДБ. От една страна ПП трябва да решат какво ще правят, ако това се окаже вярно. Защото той им е съпредседател на партията. Това не е някакъв член или дойде на управително тяло. Това им е председателя на партията. Съпредседател. ДБ от своя страна ще имат проблем коалиционни партньори ли са с тази организация, при какви условия и какво ще има отношението към Асен Василев. Ние нашите сме го заявили отдавна, не случайно от... Вече и аз мога да кажа, от години казваме, че в един кабинет в изпълнителната власт Асен Василев, Кирил Петков, Денков, Лена Борислава, Бойко Борисов не трябва да присъстват. А дали бихте подкрепили кандидатура за министър-председател, например Росен Желязков или друг, който все пак е член на ГЕРБ? Водили сме го този разговор. Първо, за да се стигне до министър-председател, трябва да има... Този разговор го водим вече 2 години и повече. Да, но аз нямам какво ново да ви кажа. А пък трябва да се състави кабинет. Ами кабинет ще се състави, ако има преди това разговори между политически партии достатъчно големи, за да имат мнозинство, които са постигнали от наша гледна точка съгласие за програма с конкретни срокове. След това се говори за министерски съвет състав и тогава се търси министър-председател, който да е, как да кажа, приемлив за всички, които подкрепят този кабинет. Няма как обратно да стане. Излиза Борисов се опита да направи обратното в миналите избори. Нашия министър-председател, нашия външния министър, нашия министър на отбраната и взриви всичко. Това е грешният подход. Логичният подход, правилният подход е обратният. Да сме наясно какво правим, с какви срокове ги правим, кои са хората, които ще го изпълняват. Тези партии вече трябва да подпишат някакво споразумение, че застават за една конкретна програма и тогава вече се влиза за да се гласува кабинет. Бихте ли участвали в такова коалиционно споразумение? Ние заявихме... Народ, ще видим ли подписите, ако се стигне до това, което казахме, да не го повтаряме за пореден. Има такъв народ, заявихме отдавна, че ние ще направим всичко възможно да има кабинет без участието на ново начало и същевременно не на всяка цена. Защото ако подходът ще е първите две се разбират и пръстват без програма или просто искане за общо управление пинис с глобка, това няма никакъв смисъл, тъй като тия сглобки докараха хаосът, който е в момента. Ние сме в тежък хаос и можем да станем в още по-голям хаос, защото промениха конституцията по най-глупавия начин. Ето вижте, председателя на Народното събрание вече не е просто председател на Народното събрание. Спокойно можеше да се говори... Точно така, спокойно можеше да се говори за председател на Народното събрание и за традиция, ако той не беше потенциален кандидат за министър-председател. По начина, по който се направи. Да не говорим, че направих една домова книга, в която съдържа само хора на ГЕРБ и ДПС. ППДБ имат огромен грях към българското общество. И сега трябва да го изниват така, че от тук нататък отговорността е на първата сила. Те трябва да се разберат с тях и трябва да имат нормален, практичен подход към нас. А за другите не знам. Подписите, господин Йорданов, върви да, събрахме ги. На нашия разговор. Събрахме 67 подписа, при нужни 48. Искам да благодаря на колегите от парламентарните групи на Продължаваме промяната Демократична България, които се подписаха.
на БСП, на една част от разпадналото се величие, както и на ДПС около Джевдет Чакъров. ГЕРБ, Възраждане и Ново начало не подписах. Така че ние утре към 11 часа ще внесем в Конституционния съд искането за частично касиране на изборите. 10:30 ще е ден брифинг в Народното събрание. Там ще бъде обяснено цялото всичко, какво сме направили. Юристите ще бъдат наши, отговорят на всички въпроси на журналистите. Да, така направихме го. И пак казвам благодаря на колегите от всички парламентарни групи, без ГЕРБ, ДПС, Ново начало и Възраждане. Добре, какви са очакванията ви? За кое? Сезирате Конституционния съд. Какви са очакванията ви? Как би се променила политическата картина и така да завършим? Вижте сега, очакванията ми са Конституционния съд да си спази задълженията, тъй като основание за частично касиране има. Ние сме предоставили доказателства. Тоест молбата не е издържана. Тези, които предлагат цялостно касиране, когато се предлага нещо на Конституционния съд, трябва да е обосновано, трябва да имате доказателствен материал. За частично има. За цялостно, за съжаление, няма, защото те са 12 000 секции. Там вероятно трябва повече работа, пък има срокове, то е 15-дневен срок. Така, очакване са ми Конституционния съд да бъде честен. Да образува делото, да разгледа доказателствения материал, да бъде честен. Това се надявам, защото гледахме Конституционния съд, който не беше честен. Има нови трима конституционни съдии. Но има двама нови конституционни съдии, което може би ще го направи малко по-честен Конституционния съд, така че да, очакваме. А дали това ще промени политическата картинка вътре в парламента? Това не трябва да е водещо. Водещ трябва да е морала и честността. Аз не съм, как да кажа, не ми харесва конструкцията около Ивелин Михайлов. Да не говорим, че съм чел секретния доклад за него. И ако имаше справедливост тази страна, той нямаше кой свободен по улицата. Но моралът и това изборите да бъдат честни, и ако те са събрали необходимия брой гласове да си ги получат, защото това е волята на българските граждани, това е водещо, а не как ще се пренареди вътре българския парламент. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Тошко Йорданов, Пред тъдънят УНР, сега следват реклами, вие останете с нас.